Фана цялата, бе. Я пай се да фане такова страни. Бе, това колко е дълго това? Към 3,40 метра, 3,50. Може да. Добре, спирам за момент и да я дигнем, искате ли? Да. Жора? Я застанете там, застанете вие, които сте хванали, застанете. Я ще опашката. Да бе, гледай какво нещо е. Ето е дошъл. Така. Ей, пуснете малко музика, бе, да се увековечи този момент, бе. Дай музику, бе. Аз съжалявам, че... На моите, не на неговите. Човека светлията. Застани там и се прегърнете двамата, хайде. Така. Ще я дигаме ли? Не мога да дигна. Увеличи музиката, бе, Киро. Не може повече. Не може повече. Бе, иди по-близо до него. Не, ти иди така до към тех там. Тя се чува музиката, за да се чува и техните приказки да се чуват. Хайде! Ваня, пусти малко. Хайде, се не тегли! Ама ти. Това сме не лови с тази пръчка, дошъл. Не. Не мога да държи повече. Да. Представяш си, това ще го пишат в книгата на Гинес. Такова влакно да извадиш това. Айде, отпичи. Пущай, защото вече не мога да държи. Ето го, рибара. Пущай. Мисля, че се доби представа